Стартирано. Окей, започнах да записвам. Така. Добре, със ОБС ще го записвам, после ще го кача. Оттам нататък нека да започвам по същество. Миналия път, докъде завършихме? Поразказахме си за какво ще иде реч в този курс, или по-точно първата, основната част. Поговорихме каква е синтактичната страна на нещата, както и семантичната. Дефинирахме каква е задачата за определимост. Тоест, дали се едно на работа са ни дали някаква библиотека, която трябва да ползваме и са ни казали, изпрограмирайте този алгоритъм, използвайки средствата налични само в библиотеката, която сме ви предоставили. И това е нашата задача, преведена на програмистки. И започнахме да решаваме следната формулировка. Имаме език за предикатно смятане от първи ред с единствен функционален символ P, който е на 3 аргумента. И съответно имаме структура за този език. Каква беше идеята? Езикът представляваше хедър файла, но като структурата за езика представлява обектния модул, който реализира дефинициите на функциите, които са в хедър файла. И дефиницията на предикатния символ P в нашия случай ще означава 3 обекта са в релация P, тогава и само тогава, когато n плюс m е равен на k. В смисъла на естествените числа. Тоест имаме графиката на функцията събиране. И бяхме тръгнали да решаваме следните задачи. Да напишем програма, така че тя да бъде вярна тогава и само тогава, когато като input е подадена нулата. Да напишем програма, която да е в сила тогава и само тогава, когато първият аргумент е по-малко от другия. И съответно там нататък да определяме, да покажем, че един вид всеки синглетон от естествено число е определимо. И бяхме стигнали до някъде, нулата бяхме определили, останалото вече свърши часа. Така че нека да започнем от начало, да си припомним за какво точно е да реч. И какво правихме последно в часа. Именно това как да характеризираме нулата, като имаме свойство събиране. Спрямо събиране. Спрямо това свойство света на естествените числа, с какво се отличава нулата. И сега, тъй като сме на упражнение, съответно потиквам колкото се може по-активни да бъдете. Няма... И по чат, ако искате, можете да пишете както желаете. Да, че се превръща в лекция това нещо, което не е толкова продуктивно за вас. Така, някой сеща ли се как да определим нулата? По-точно да го кажа на гласни и след това ще го формулираме формула. Няма нужда веднага да пристъпваме към това да пишем формули. Все едно, като седнете да програмирате дадена задача, вие първо ви обмисляте малко и се опитвате без код да я решите, на някакво по-високо абстрактно ниво и след това сядате и имплементирате на даден език. Нека и ние сега на някакво на мета езика да си разсъждаваме, как трябва да изглежда това решение и след това ще седнем и ще го напишем. Вече имаме едно предложение за всяко y, p от x, y. Добре. Което, какво е в превод, означава каквото е естествено число да вземем. За всяко примерно n от n, то съответно x плюс n трябва да бъде равно на n, което пък в крайна сметка ще бъде сила тогава и само тогава, когато x е равно на 0. По принцип при тези задачи е нужно и да се обосноваваме всеки път, за да бъдем напълно коректни.
Тоест, всеки път трябва да проверяваме следното. В структурата при оценка V ще бъде в сила формулата φ 0. Хикс тогава и само тогава, когато тази оценка оценява променливата хикс да бъде равно на 0. Това трябва всеки път да го проверяваме. И не знам за някоя по-сложна формула после да го направим или за тази. И сякаш за тази, може би нататък за още една. Да, защото иначе ако започнем много на всяка една да доказваме, то съответно няма да стигнем до никъде. Така че нека за няколко да направим. След това, където има по-тегави неща, съответно ще правим тази верификация. Добре, в едната посока. Нека структурата при някаква оценка V е в сила формулата φ0 от Хикс. Целта ни е да покажем, че V от Хикс, нали, V, това беше оценка на променливите, на индивидните променливи var в този случай носителя ни естествените числа. И на всяка една от променливите съответно дава някое естествено число, т.е. инстанциране на променливите. Вместо даваме им някакво конкретно значение. Така. И добре, нека да видим какво означава това. Опа. Структурата при оценката V е вярна формулата φ0 от Хикс, което в превод какво беше? На всяко Y P от X, Y, което спрямо семантиката ни вече в структурата А, какво ще значи? За всяко естествено число n, Хикс плюс n ще бъде равно на n. Добре, в естествените числа това кога е в сила? Тогава и само тогава, когато хикс е равно на 0. Защото той е неутрален елемент. Добре, а това какво ще трябва да означава? Това ще трябва да означава, че задължително променливата хикс при това инстанциране на индивидните променливи, задължително оценката V на тези индивидни променливи трябва да дава за променливата хикс стойност 0, т.е. елемента 0, да го мапва. Всъщност, нека да бъде само така. То всъщност в обратната посока, ако допуснем, че V от хикс е равно на 0, то почти непосредствено се проверява, че съответно в структурата при оценката V хикс 0 е в сила формулата φ0 хикс. Че, нали, като заместим в тази формула за всяко y p от x, y, и инстанцираме хикс да бъде с 0, модифицирана оценка, нали, това означаваше, ако променливата z, която сме подали, z е равно на хикс, то съответно да върнем елемента, който сме дали тук, в този случай е нулата. В противен случай, ако z е различно от хикс, да върнем v от z какво е. Това беше модифицирана оценка. Просто в дадена променлива хикс фиксираме да има някакво значение, което сме определили отнапред. И така, в обратната посока е лесно. В тази посока беше по-сложно. Боби, ти нещо да добавиш? Ами аз така, че да е лесно или не, просто на контролния изпит трябва да се даде някаква аргументация.
Да, но винаги трябва да има някаква аргументация. И даже и да ви изглеждат тривиални нещата, нали, да няма нужда да се кажат, да се напишат, пишете ги. Просто не знаете на кого ще се падне като проверяващ. Ако са много лесни, какъв проблем е да ги напишете, нали? Тогава, нали, трябва да е много лесно да го напишете, защото обикновено аргумента ми то очевидно за какво да го пишем. И то очевидно колко е трудно да го напишеш тогава. Така. То всъщност, ето, цялата тази хамология тук можеше да бъде и в двете посоки, защото, нали, когато оценим оценката при V на Хикс е 0, то значи това е тогава и само тогава, когато Хикс е равно 0, тогава и само тогава, когато цъка. Този случай В чата има решение. На нулата пак. Да, страхотно. Добре, второ решение на нулата, още по-простичко. Аз пък защо тръгнах да наслагам. Друго решение, P от Хикс, което има семантика Хикс плюс Хикс да бъде равно на Хикс. Това е тогава и само тогава, когато Хикс е равно на 0. Отново може да се докаже. Една нула повече имаш. Хикс плюс Хикс е равно на Хикс. Хикс плюс Хикс е равно на Хикс. Да, благодаря. Добре, някакво решение на нулата. Аз тогава в часа бях чула едно по-нестандартно. Което беше интересно. А именно следното. Нека с хи0 от Хикс да означим следната формула. Каквото и y и z, значи каквито и две естествени числа да вземем, стига едно от тях да бъде различно от Хикс. Въпросът е, че трябва да кажем какво е различно от то с нулата. Не, това няма да стане сега. Това по-скоро за единицата мога да го ползвам. Макар че аз вече съм дефинирала нулата по един начин, но да използвам нулата, за да дефинирам отново нулата, не върви. Да, за сега тези решения са достатъчно добри. За единицата... Не, ще стане и така. Чакай, ще ти кажа как стане. За всяко Y, за всяко Z, от това, че P, Y... от това, че... P, Y, Z, Хикс... P, Y, Z, Хикс, то съответно трябва да съвпадат с Хикс. Да, едното от двете. И двете, искаш да кажеш. И двете. За нула. Като си казва, за всяка едното ще стигне даже. Да, но по-скоро си кажем... Не, право си, да, правилно трябва да... И нямаме това, нямаме формално равенство. Трябва ни нулата, за да дефинираме равенство тук. Или с обемност. Или с обемност, да. Добре, нека сега наготово да използваме следната формула φ равно y хикс и φ равно z хикс и сега ще дефинираме какво значи това. Така, както споменахме, можем равенството да го дефинираме, нали, съответно с благодарение на нулата. Така, как да стане? Много начини има случаи, защото структурата е такава, че много я познаваме и се сетиме за много случаи. Хикс, z, y. Това е единия начин. Да кажем, че хикс плюс 0 е равно на y. Другия е вече малко по... Още малко трябва да кажеш тази формула. Трябва да кажеш какво е... Да. И φ 0 z. Забравих. Мерси. Друг начин по-каноничен, така да се каже, работи за повече структури, за повече езици, бих казал. И повечето хора, които ходят на теория на множествата, вече би трябвало професор Тинчев да им е споменал тази аксиома във всеки случай. Аксиома за обемност. Да, я не говоря за аксиома за обемност, която всъщност има следното свойство. Един вид
Вие казвате, че по отношение на света, ако два обекта се държат еднакво, който и да срещнете... Само свойствата в света, които Да. имате. Ако се държат еднакво, значи тия са неразпознаваеми. Един вид едно са близнаци. Тоест тук ще бъде за всяко Z, за всяко T. Ще имаме, че примерно как да... Само едно ти стигаме. Не ти стига само едно, да. Мога да получа Z плюс T е равно на Хикс, тогава и само тогава, когато Z плюс T е равно на Y. Това свойство е възможно само когато Хикс и Y съвпадат. Да. И това е в сила тогава и само тогава, когато Хикс и Y съвпадат. Нали, при положение, че в света ни свойството ни е събиране. Защото ще видите, след малко ще променим структурата, вместо събиране ще имаме умножение и тогава нещата се променят малко. Обаче тази формула горе-долу ще остане същата. Тази формула пак ще остане валидна. Пак ще си остане валидна. Но ще видите, че там определимите неща ще се променят съществено. И ще говорим вече за метод за доказване на неопределими неща. Напиши формулата, т.е. не формулата, ами аксиомата за обемност, както в класическия вид, да видят точно откъде изкочи това. Да, в класическия вид са две множества А и Б, казваме, че са... Говорим за едно и също множество, когато ако за всяко Z принадлежи към А, тогава и само тогава, когато Z принадлежи към Б, то значи следва, че А трябва да съвпада с Б. Тук в ролята на... Горе нали имахме П предикат, тук принадлежността е всъщност този предикат. Да, всъщност тук този предикат е принадлежност, защото в езика на теория на множествата той е много беден. Има единствено един предикатен символ П. Няма нито константи, нито функционални символи. И оттам се дефинират всичките неща. И това. И този език се оказва, нали, теорията, която градим на него, се оказва, че е достатъчно мощен, за да обхване цялата математика, която ни трябва, за да си вършим работа. Пак даже и части, които не ни трябват и ни водят до някакви парадокси. Продължаваме нататък, примерно. Оттам нататък. Вече и равенство направихме. Някой сеща ли се как, примерно, сега искам да определим по-малко. Тоест, искам да определим множество m от всички двойки x и y, където x и y са естествени числа и x е по-малко от y, в смисъл на естествените числа. И това ще го определим с формула, която е на два аргумента. Но първо може по-лесната задача да се справим. Това е да напишем формула, която да бъде в сила за своите аргументи, тогава и само тогава, когато първият е по-малък или равен от втория. Така че някой има ли предложение за това? Може да им помогне с една картинка. Направи хикс като черта, а като отсечка и като по-дългата отсечка. Да. И съответно трябва да опишем ето това чудо тук. Тази разлика. Точно. Така, някои предложения? Никой не си издава идеите. Нека ще направя по-малко или равно. Вие ще направите строго по-малкото на базата на това. По-малко или равно как може да стане? Можем да кажем последния начин. Съществува Z, така че P от Хикс Z Y
Тоест, какво съм казала? Има някакво естествено число z, така че като го добавя към хикс ще получи y. Тоест, тук ще описах ето тази частица тук, тази отсечка тук, отсечката z. Има някакво естествено число, така че като го добавя към хикс, получавам y. Тогава мога да твърдя, че хикс е по-малко или равно от y. Оттам нататък, как мога да кажа, че хикс е строго по-малко от y? То тук трябва да бъде на мета езика съм, така че трябва да бъде по-различно съществува. Много внимаваме да не смесваме символите, които използваме в формалния език. Тук сме в формалния език, а тук вече в коментарите сме в мета езика. И не трябва да използваме едни и същи символи за двете. Да добавим, че z не е 0. Добре. Страхотно. Значи можем да кажем, че хикс е по-малко или равно от y и съответно пардон. Направо ще си ми трябва цялата форма, която е горе. Съществува z, така че p от хикс z y и както написа колежката, всъщност две написаха, и не е в сила фи 0 от z. Тоест съществува отсечка с не нулева дължина, която е някакво естествено число. Така че, като я добавим към хикс, ще получим отсечката y. Точно така. Окей. И сега, като използваме вече наличните средства, Една задачка за качка. Как да използваме по-малко или равно като черна кутия, за да направим по-малко? Защото в момента, нали, това е пачнато, така да се каже... Това е пачнато, защото видяхте как тръгна да пиша това. Като черна кутия значи да не променяме дефиницията, без да я ползваме отвънка. Тоест, все едно да викнем по-малко или равно като такава функция библиотечна и след това да направим нещо. В момента, нали, ние не можем да го направим това. Току-що изкарах кодът на по-малко или равно и го пачнах, за да получи това. Как може да използваме по-малко или равно, без да правя тази цака? Т.е. да напиша фи строго по-малко от xy, използвайки вътре директно фи от по-малко или равно xy. Както го запишете фи по-малко или равно xy, нямате достъп до z. Да, докато сега си подсигурих достъпа до z. Защото ми беше по-лесно, за това се сетих и съответно това написах, но може да се напише и без. Ама то имаме ли минус? Имаме ли минус тук? Гадост. Да, така е. То всъщност имаме. Някой се сети ли после какво значи това минус? Дай да го запиша с пси. И не е f от f равно xy. Добре, имаме предложение. Без равно? Нека да напишем предложението, което имаме в чата. Тоест, колегата каза, по-малко или равно е хикс от y, но не е в сила, че са равни. Тоест, излиза, че трябва да бъде хикс строго по-малко от y. Така е, добре, това работи. Може ли без това? Добре, вече вариант хи. Без равенство. Да, може ли без равенство да се направи? И последно, че не ще извършат си такива символите от азбуката. Гръцката има още. Чакай. Вече може с примове да започнем, с долни индекси. Директно става. Използвате това и един... Ще подскажа. Ако някак си ползваме допълнение... Я го напиши, да. Просто ще го напишем.
Идеята е да инвертираме битът. Ми ще кажем какво. Y е по-малко или равно от Хикс и ще му кажем отрицанието. Това какво значи тук? Това означава Y по-малко или равно от Хикс, като отречем, че Y е по-малко или равно от Хикс, използваме хубавото свойство, че имаме естествените числа са добре наредени. Тоест, ще бъде в сила, че Y ще бъде строго по-голямо от Хикс. Сега тук се възползваме от това, че много добре познаваме основните свойства там на естествените числа. И така също можем да го кажем. Отрицанието го имаш. Защо да го дефинираме отделно? Това ти е част от съждителните връзки, която ти е в азбуката на език от предикат за предикат на свята на първи ред. Там си ги имаш конюнкция, дизюнкция, отрицание, импликация, биимпликация. Оттам нататък останалите вече, стрелка на Пирс, черта на Шефер, тези неща трябва да си ги дефинираш ти. Или пък, примерно, XOR също. Но тези са ти базовете и си ги имаш. Като вметка, защото получаваме често този въпрос, как е precedence, кой е с по-висок приоритет. Значи отрицанието и кванторите са с най-висок приоритет на изпълнение във формулата, защото в повечето случаи не пишем всички скоби, иначе става много объркващо. Следващия като приоритет е конюнкция, след това дизюнкция, импликация и най-накрая еквиваленцията. Като тук имаме висок, тук имаме нисък приоритет. Ако ги забравяте по някаква причина, пишете си скоби, където не сте сигурни. Да, където не сте сигурни, пишете скоби. Да запомните кои с най-висок приоритет отрицание и квантовите, това са лунарни, да. Лунарлите са с най-висок, след това или, тук ще дойде и XOR-ът, импликация, еквиваленция. Така, това беше вметка. Оттам нататък какво? Определихме 0, определихме равенство, определихме по-малко или равно и строго по-малко. Сега се питаме, можем ли да определим синглетон от единица, т.е. множеството, съдържащо само единица. Т.е. ако на програмата й подадем input единица, тя ще завърши с успех. Можем ли да напишем такава формула? Забележете, че когато се опитваме да опишем по-комплексни множества, т.е. примерно множество от наредени двойки, съответно формулата е на два аргумента. Т.е. ако искаме да опишем множество, където да има наредени тройки, формулата ще е на три аргумента и така нататък. Така, нека да нарисуваме една картинка. Това са естествените числа и дъното имаме 0. И какво имаме? Над нея имаме единицата. Имаме тази релация строго по-малко. След това е двойката, тройката и тройката е строго по-голяма от двойката, единицата и нулата и така нататък. И сега идеята ни е как да кажем единичка. Знаем, че нулата е най-малкото естествено число. Така съществува y, така че фи 0 от y и хикс y хикс. Дали? Ти с това какво казваш? Че съществува y, така че фи 0 y и p от хикс y хикс. Т.е. казваш, че хикс плюс 0 е равно на 0, на хикс. Обаче това е в сила за всяко естествено число, защото това, 0 е неутрален. Пробвайте вместо формули да ни казвате първо идеята на глас. Разкажете ни идеята. Защото идеята може да е вярна, формулата, която се опитвате да направите, да не е
точната, която трябва да кажете и така го има идеята. Тук що ви подметнах, нулата е най-малкото естествено число. Единицата какво ще бъде? Няма ви бута да кажете, че е почти най-малкото естествено. Съществува z такова, че z е по-голямо от 0 и всяко друго е по-голямото от него. Чакайте само да прочета всичко. Значи едното предложение е, че съществува някакво z, така че z е по-голямо от 0. Можем да го кажем и нали, z е по-голямо от 0, можем да кажем, че просто z не е 0, тогава във всеки случай z ще бъде по-голямо от 0. И всяко друго естествено число t е по-голямо от него. Той за всяко друго t говориш за кое? Фи, те... Може би това z не трябва да бъде свързана, а трябва да бъде свободна. Да, абсолютно. Това е, нали, единицата всъщност z. И то всъщност тук трябва да имаме и те да не бъде равно на това. Те да бъде различно също от 0. Не е вярно фи 0 от t. Ако е различно от 0, то съответно трябва да бъде по-голямо или равно от z. Така, предложението и след това ще видим и на на колегата предложението. Предложението на колежката е следното. Не е в сила, че хикс е 0 и за всяко друго естествено число y, ако y не е 0, то значи фи по-малко или равно хикс y. Какво казваме? Хикса във всеки случай той е различен от нулата. Всяко естествено число, което не е 0, е по-голямо или равно от това хикс. Тоест описахме точно тази картинка. Казахме, един вид нулата е под единицата и за всяко друго естествено число, което не е 0, все пак я изключваме, единицата ще бъде под него. Което е много хубаво решение. Друг колега предлага, съществува елемент строго по-малко от 0 и по-малък или равен от всяко останало. Така. Въпросът е защо винаги започвате с съществува, опитваме се формула, като се опитваме такива неща да опишем, реално хикса трябва да ви е свободно променлива, защото ако я затворите, съответно няма да позволя, като имате разни инстанцирания с оценки, няма да можете да правите нищо, има фиксирано значение. Но нищо, това нататък ще го отработим. Така. Съществува елемент строго по-голям от нулата. Добре. Нека да кажем съществува y фи 0 y и строго по-голямо y x и по-малък или равен от всеки останал. И за всяко z стига z отново да е фи y z, то значи фи по-малко или равно хикс z. Да, мисля, че това пак върши работа. Колегата каза, съществува, нали, казахме си нулата, казваме, че нашето число е строго по-голямо от нулата и за всяко естествено число, което пак е над нулата, то хикса задължително ще бъде под него. Отново същата картинка описахме. Но както виждате, с различни формули, т.е. с различни имплементации на алгоритми, можем да решим една и съща задача. Страхотно. Да, тук има безброй много решения, както и за всяко естествено число всъщност се окаже. Да.
Някой сеща ли се, що има безброй много формули, които определят, да речем, 0? Да, това ще бъде много сладко. И си замислете за една от формулите, която е винаги вярна, каквото и да кажем. Пример за такава формула ще ви дам следната. Нали, метод да си генерирате такива безбройни много. Нали, имаме фи единичка от хикс. Добре, нека да дефинираме хи единичка от хикс да бъде следното. Фи едно от хикс и примерно какво? Какво? За всяко y фи е равно y или отрицание фи е равно y. Или то всъщност ми е достатъчно само това. Опа! По-просто, без да има квантори. И фи е равно хикс. Така, следващата формула, която пак ми така дефинира единицата, фи е 1 хикс и фи е равно хикс и фи е равно хикс. И така нататък. Да, може и това да, както Боби написа, с единичката просто да си даваме. Или да добавим друга форма, която винаги ще бъде вярна. Просто те са различни. Или да кажем, примерно, или нещо, което винаги е грешно. Примерно. Да, или нещо, което винаги е грешно. В този случай винаги ще бъде грешно и различно хикс. И така нататък. Можем да си формулираме колкото си искаме, изброим много формули, които ще имат една и съща семантика. Точно да бъдат сила тогава и само тогава, когато им подадем като аргумент единичка, нали, тогава да бъдат верни. Описват един и същи обект. Просто можете да го опишете по немай си колко начина. Като винаги добавяте по нещо. Винаги е истина или пък, нали, винаги е лъжа. Тук. Защото ако един от аргументите на дизюнкцията е лъжа, то съответно логическата стойност на дизюнкцията ще зависи от другия аргумент. Ако тук аргументите, нали, един от аргументите на конюнкцията е истина, то съответно, нали, логическата стойност на конюнкцията ще зависи от този аргумент, чиято стойност още не знаем. Тоест следното описах. Ако, нали, имаме истина или някакво свойство фи, съответно логическата стойност ще зависи от това, всъщност ще бъде истина. Аз пък какво говоря? Ако имаме истина и това, ще бъде истина. Ако имаме лъжа или фи, тогава ще зависи от фи логическата стойност. Ако този знак, който Яна използва, то е за еквивалентност, че са едни и същи логически стойности. Все още не сте го въвели най-вероятно на лекции, но ще говорите за него логически еквивалентно. Ако имаме фи, истина и фи, тогава логическата стойност на тази формула ще се определи от фито. И ако имаме нещо, което е грешно, конюнкция с фи, то съответно просто имаме нещо грешно. Просто имаме лъжа. Така. Ами, да ми кажем още една идея за единицата там. За тази обща схема, дето миналия пъти прилагахме. Да, нещо, което... Нека да... то всъщност миналия път нещата, които казахме, те и двете са по един и същи начин. Някой изгреши чата. Както и да. Така. Разкажи си идеята. Ами идеята е да кажем, че ако
едно е почти най-малкото естествено число. И после това нещо тази идея ще обобщиме за всяко естествено число, защото всяко естествено число е по почти индукция най-малко. или да разкажеш? Ами не да разказваме индукцията, просто кажем идеята каква, че ако нещо е по-малко от единица, то е 0. Да. Е така да кажем. А ако нещо е по-малко от 5, то е 0 или 1 или 2 или 3 или 4. Това е всъщност идеята. Че ние ако до сега сме дефинирали някакви естествени числа и ги знаеме, следващото ще го дефинираме така. То е... Да, ще да го го определим. дефинираме спрямо нещата, които са по-малки от него. Нали, които са Да. под него. Тоест, Да, което всъщност съвсем естествено за казваме, не е естествени числа. нещата, които са под него, т.е. тройката нито е 2, нито 1, нито 0, но всичко, което е под тройката е или 2, или 1, или 0. Да. Така може да се каже. И съответно с индукция как можем да го направим това. Ще ви покажем два стила, в които можем да докажем, че за всяко естествено число, то синглетона от естественото число е определимо с формула от езика ни, като базата в този случай да си вземем φ0. φ0 нека да ни е базата. Оттам нататък индукционната стъпка, индукционната хипотеза, ще използваме силна математическа индукция, за да можем да кажем това. Тоест, нека за строго по-голямо от m, строго по-малко от k, синглетон m е определимо с формула φm, примерно. И искаме за φk да го направим. Нека всъщност да бъде по-малко или равно, за да мога за φk плюс 1. Индукционната стъпка вече ще изглежда последния начин. φk плюс 1 ще бъде следната формула. Казваме не е 0, хикс и тара и зацепи ми таблета. Съжалявам. Казваме, че не е 0, нали, съответно не е 1, не е така нататък, не е φk, нали, не е k. И казваме, че за всяко число, което е строго по-малко от него, съответно трябва да бъде или 0, или 1, или или k. Така. И така нататък. Нека да го облечем във формула това, което казах. И за всяко y, фи строго по-малко yx, съответно фи 0 y или така нататък, или фи k y. Едно от тези неща задължително трябва да бъде в сила. По друг начин да покажем тази индукция, ще бъде, ако си направим следната операция. Нали, за по-лесно. Фи плюс 1, хикс y, нека да бъде следната формула, да бъде в сила тогава и само тогава, когато хикс плюс 1 е равно на y. И как ще го запиша? Нека да съществува z, така че фи е 1 от z и p от хикс z y. Тогава как ще изменя ето тази индукция, за да се нагодя към новото? Отново базата ми нека да бъде φ 0. Индукционната хипотеза вече ще ми трябва само слаба индукция. Нека за някое k, синглетон k е определимо с формула φk и индукционна стъпка φk плюс 1, хикс, да бъде съществува y, съществува z, едното, нека y да го взема да бъде единичката и нека z да си използвам индукционната хипотеза да бъде k и съответно ще използвам тази формулата, която си дефинира, φ плюс 1, защо въобще ми трябва единичката? По инерция. Исках да напиша цялата формула, без да използвам помощната. А идеята е, че отделих помощната. Все едно разбих си задачата на модули, които могат да живеят самостоятелно като единици. Така. Той съществува z
използвам хипотезата и фи плюс 1 z хикс. Супер. Имам две предложения обаче. Добре. Едното е тук да обясниме там въобще защо отричаме предишните, защото мисля, че не на всички е ясно. И после направим почивка в това приложение. Добре, разкажи. Ами, защото нали, ти съвсем правилно нали, го правиш така, но ето да речем за хи0 от хикс, като кажем... Да се върнем примерно от тук ли? Имаш го на следващата страница отгоре. Да. Ето тук на втория ред го има. Хи1 от хикс. Да, въпросът е към всички, защо казваме, че не фи0 от хикс. Айде, давайте смело или по микрофона, или по чата, както желаете. Тук никой няма, ако даже и нещо, нали, не е толкова правилно да кажете, сете, на упражнение сме, трябва да се упражняваме. Човек като се упражнява, пада, пребива се. Не стига ли да кажем, че каквото е под нашото хикс, то е 0? Това не стига ли да кажем, че е 1? Тогава да го обясним просто. Защото никой не сте взема участие. Ами... Ясно е, че не стига нещо, ме питаме. Идеята е, че като кажете, че нещо е... Ако то е по-малко от нашето число, то е 0. Това ще е вярно за едно, но какво ще стане, ако предпоставката не е вярна? Т.е. ако няма нещо, което е по-малко от нашето число. Тогава също нещо пак е вярно, т.е. формула, че е вярна и за 0. Формулата, която е този фрагмент. За всяко y, ако y е по-малко от x, то следва, че е фи0 от y. Това ще е вярно и за 0. Така че затова се налага да отречеме нулата за хикс, за да получим само множеството, което се дължи само 1. Ще получим тук, ако не отречем нулата и хикс получи стойност 0, тук ще получим абсурда 0 строго по-малко от 0. Аз като в предпоставката сложа някоя лъжа, примерно аз съм трамвай номер 5, каквото и да кажем нататък, то ще бъде истина. Нали, цялото твърдение ще бъде истина, защото аз не съм трамвай номер 5. Да, изкривни структури, това ме научиха много добре и това е, че от лъжата следва всичко. Много трябва да внимаваме, когато имаме импликации, да помислим добре. Кога, нали, може да се счупи тази нали, предпоставката ми да се счупи и да кажа нещо, което не искам да хвана, случай, който не искам да хвана. Тоест, това е един граничен случай. С това оправяме гранични случаи. Пачваме гранични случаи. Да направим пауза? Да. Колко минутна пауза да направим? Браво, стана. Примерно да кълми 20, да направим пауза, след това да продължим. То след това какво имаме? Естествено, да определим приемно отчетните и след това да продължим с понятието автоморфизъм и критерии за неопределимост на множество, подкрепено с задачка, естествено. Най-добре. Така. Добре, до след малко. Продължаваме с рекординга. Пускам и това. Добре, нека да продължим. Там нататък докъде стигнахме, определихме естествени, определихме 0, 1, строго по-малко, доказахме, че всеки синглитон е определим.
В началото в подусловията имаше и още няколко. Едното ще го оставим за домашно, да си помислите, а след това ще го кача това в GitHub да го имате. Ние ще направим следната задача. Искаме да определим множеството на четните числа. Тоест искаме да напишем формула phi-even, която да бъде в сила тогава и само тогава, когато аргумента, който е подаден, е четен. И съответно след това искаме и phi-odd. И нека си припомним каква е дефиницията за едно число да бъде четно. Остатъка на 2 да е 0. Добре, но тук имаме по-скоро събиране. Спрямо събиране, как ще кажеш, че да, едно число е четно? Аз ще ви подскажа за четно, вие ще ми направите нечетно. Ще кажем, че едно число е четно, ако съществува някакво естествено число k, така че x да бъде равна е k плюс k. Тоест трябва да кажем, съществува y, така че p от y, x. И това е. Едно число е четно, ако съществува някое естествено число, така че два пъти като съберем него, получаваме нашето. Вече за нечетно, какво ще предложите? Като знаете да кажете четно, примерно. Не е четно, добре. Друг вариант да се каже? Какво използваме тук? Или да имаме и единицата. Тоест искаш да кажеш да прибавим единица към някое четно, или? Да. Точно така. Добре, съществува y, така че нека това y да е четно. Ние вече си дефинирахме ето тук в отделна, така да се каже, отделен модул плюс единица. И казваме, че като добавим единица към нашето y, ще получим нашето x. Страхотно. Мисля, че стига толкова по тази тема. Горе-долу там нататък можете да спробвате да видите какви подмножества на естествените числа можете да определите. А един интересен въпрос. Мислите ли, че всяко подмножество на естествените числа може да бъде определено с формула? Нашия език. Смело, да, не. Не, да. Нека направим сега едни. Някой каза май, някой каза не, друг каза да. По-скоро нещата клонят към не. Нека да кажем защо. Подмножествата на естествените числа, още по дискретни структури с метода на Кантов, сте показали, че всъщност те са континуум много. С него показвате, че всъщност са неизброимо много, а след това конструирате и съответно биекция с реалните числа. Аз пък и аз вече ли дрънкам глупости. Така. Тоест са равномощни на реалните числа. Да. Така. Оттам нататък, обаче, нека да видим колко са ни формулите в езика. Какво имаме?
че в езика имаме изброимо много индивидни променливи, т.е. знаем, че var, мощността, е същата като тази на естествените числа. Какво имаме друго в езика? Имаме от всички азбуки на нелогически символи. Просто като обединим всички символи от всички азбуки, какво ще получим? Че азбуки на езика, като вземем обединението на азбуките на езика, ще получим едно множество от символи, което пак е с мощност на естествените числа. Пак е изброимо много. Защото ще добавим някакви краен брой неща, нали? Съждителните връзки, кванторите, нелогическите символи, в този случай са крайни азбуки. Оттам нататък, като започнем да конструираме всички термове, т.е. имена за обекти, с които ще интерпретираме имена за обекти в света ни, множеството на всички термове в нашия език отново ще бъде изборимо много, защото какво казахме? Индивидните променливи са термове, индивидните константи са термове, ако имаме функционален символ и n на брой терма, и нали съответният функционален символ приема n на брой аргумента, можем да конструираме нов терм f от tau 1 до tau n. Така че и те ще бъдат отново изборимо много. Оттам нататък формулите в езика ни вече колко на брой ще бъдат. Отново припомняме си дефиницията как конструираме атомарни формули и съответно на базата на съждителни връзки, като слагаме универсален и екзистенциален квантор, в крайна сметка отново ще излезне, че и те са изброимо много. И какво излиза? Че винаги ще съществува някакво подмножество на естествените числа, така че да не е определимо множество. Тоест няма формула, с която да го кажем. Въпреки, че можем да кажем всяко синглитон от всяко едно естествено число. Някое определимо. Нека да си го помислят това, просто сега нямаме много време. Да продължим нататък. Това не е основата сега. Да. Ще го определите с формула. Играе малко. Подвеждащо е. Това, което ви пита. Докато имаме предвид, че нашите формули са винаги някакъв краен стринг, някаква крайна думичка, крайно изречение. Така че такива нерегулярни множества няма да можем да кажем с крайна думичка. Добре, оттам нататък отклонение. Да, нека да направим критерии за неопределимост на множества и този път целият да го направим и след това да пристъпим към задачата.
Като първото нещо, което трябва да си припомним, е нещо от алгебрата и това какво означава една формула да е една функция да е хомоморфизъм. Така. Дефиниция ХММ. Нека имаме А и Б структури. За един и същи език е L. FOL означаваше First Order Predicate Language. Просто накратко да се запише език за предикатно смятане от първи ред на английски. Една функция А, която ще бъде от носителят на структурата А, носителят на структурата Б, е ХММ, хомоморфизъм, ако са изпълнени следните условия. Първо ще ги напиша, или първо да нарисувам картинката, след това ще обясним какво точно става. И нека това да бъде А, тук да бъде Б. Така, имаме някаква константа тук и нейната интерпретация. Нали се разбрахме, че константите са някакви указатели. Съответната константа трябва да бъде мапната с хаш в съответния обект, който сочи указателят тук. Нали, един и същи указател, хаш трябва да ги мапва към съответните обекти в структурата. Ако имаме някакво свойство P от А и нека P да бъде на... За да бъде по-лесно да го изобразя графично, искам да бъде на един аргумент свойството, да бъде подмножество на света, защото ако имаме с повече аргументи, т.е. трябва да чертаем многомерно, примерно декартови произведения, А по А по А и ще стане трудно да се изобразим. Така че нека да имаме едно такова свойство, което да бъде на един аргумент. Значи хаш какво трябва да прави? Трябва да го мапне към съответното свойство тук. Изцяло. Това трябва да отиде изцяло тук. Всички елементи тук трябва да отидат изцяло тук. И ако имаме някаква унарна функция, т.е. функция на един аргумент, за да бъде пак по-лесно това пренасене, f от a, нали това е домейна на f от a и съответно тук да бъде рейнджът на f от a. Ето така да го нарисувам, тези не искам да имат много общо. Така. Съответно хаш какво трябва да прави? Трябва да ги запазва, т.е. тази точка трябва да отиде в тази точка. Тази точка тук трябва да отиде в тази точка тук. И така за всяко едно мапване. Ако иска Боби да го дискутира повече, комутативната диаграма се нарича. Аз казах, че едномерно. За е по-лесно. Да, като си припомним, нали, примерно от алгебра, защото най-вероятно тогава сте говорили за хомоморфизми между групи, между пръстени и такива неща. Какво беше там, примерно между групи най-простия случай? Единичен елемент отива в единичен елемент, операциите се запазват. Където операциите какво бяха? Точно такива функции на два аргумента. Единичен елемент какво беше? Беше име за този единичен елемент. Символ, който репрезентира този единичен елемент.
Тоест, там имахте точно пример за ето тези двечките. Как действа хомоморфизъм за два такива нелогически символа. Нали, групите са частен случай на структура. Ние сега разглеждаме нещо много по-обобщено. И сега да опиша равенството тук. От H от AN. Това е същото като... обратно. Съжалявам. Тръгнах да го пиша, обаче ми пречат тук неща. Чакай, че ми пречат тук неща. Така, H от F от A1 до AN. Значи това да стигнем до тук е същото като да вземем съответната интерпретация на функционалния символ, съответната функция от там и да приложим H към аргументите. Първо да приложим H към аргументите, да вземем съответната функция, която е в структурата B и да я приложим върху вече тези изменени аргументи. Тоест, дали от тук ще отида от тук, нали ще отида тук е същото, като да отида от тук, тук и тук. Да. Някакви въпроси? Специално върху тази дефиниция? И трябва от това още да ви е познато отпреди. За да можем да надградим сега с други понятия. Едното от което е следното. Дефиниция на изоморфизъм. Изоморфизъм между две структури. Пак нека да имаме същата постановка е без структури за един и същи език L. Тогава H от A в B. H е изоморфизъм на структурата А в структурата Б. Ако първото условие H е да е биекция, второто условие е H е да е хомоморфизъм. Значи трябва да имаме биекция, която да е хомоморфизъм. За да имаме изоморфизъм между две структури. И частният случай, който ние ще се интересуваме сега, е автоморфизъм. Тогава все едно в тази дефиниция структурата А ще съвпада с структурата Б. Х ще бъде от А в А. И Х, нали, съответно е изоморфизъм. Но тъй като домейна и рейнджа съвпадат, се нарича автоморфизъм. Множеството на всички автоморфизми на дадена структура ще бележим с това множество. И заедно с операцията композиция образуват група. И групата на автоморфизмите. Където, нали, и съответно идентитета в А ще бъде единичен елемент. Неутралния. Аз пък единичен. Неутралния елемент. Да е единичен, защото все едно като умножение. И ние ще се интересуваме специално от това множество от автоморфизми. Така. Сега... Да. То винаги е непразно. Да, нека разкажи, ако няма други. Разкажи примерно предната задача, когато имаме естествените числа събиране, показахме... Да, давай. Нямаме време. Или с
събиране. Защото сега с събиране тръгнахме. Да, заради това каза само по-малко или равно. Добре, давай. Кое е свойство? Да, но сега да го доказваме ли? То няма. Еми, изкажи го. Така. Нека да е подмножество на n-та. Тогава и само тогава. Образите са също в D. Тоест на картинка нарисувано, ако това е множеството D, хаш какво прави? Хаш може да изпраща точка в себе си, може да изпраща една точка в друга, или съответно обратно, но хаш не може да изпрати една точка да излезе някъде извън това множество. Това не се случва. И не може някоя външна точка да влезне вътре. Такива ситуации няма. Тоест точките, които са в рамките на множеството D, си седят множеството D. И това е. Точка. Разбъркват се, някаква пермутация става на тези точки вътре. Обаче нищо ново се появява вътре, нова точка няма вътре, както и старите не си казват чао с другите. Тоест, сега една множество да не е... Добре. По същество да караме. Да, тоест едно множество D, тоест множеството да е подмножество на n-та не е определимо. И то с формула, ако съответно една от двете ситуации се случат. А1 до АН има така. Има А1 до АН, така че А1 до АН да е в D, но образите и има такова и има хаш. Забележете, че тук за кой да е автоморфизъм става въпрос. Произволен. Едно множество е определимо, ако за произволен автоморфизъм това е в сила. Докато едно множество не е определимо, ако имаме някакъв автоморфизъм и някакви конкретни индивиди посочим, така че примерно това да е в сила, но образите вече да не са в D. Или съответно обратното да бъде в сила, хаш от А1, но хаш от АН да бъде вътре, т.е. да сме вкарали някаква нова външна точка вътре, но първоначалната, нали, да не са били вътре. Това означава да изкараме, ето това първото, което подчертавам, означава някаква вътрешна точка, вътрешни точки да изкараме отвън, а това означава външни точки да вкараме вътре. Да, той си седи, всичко си седи, примките си седят вътре, ето така. Така действа идентитет.
Чуваш се накъсано. Да, добре. За малко се чу накъсано. Добре, това за коя структура говорим? Нека първо да си припомним за коя структура става въпрос. Става въпрос за структурата естествените числа и нека като първичен да вземем предиката по-малко или равно, където по-малко или равно от А, Б, тогава и само тогава, когато е по-малко или равно от Б, в смисъл на естествените числа. Така. Пак се чуваш накъсано. Даже въобще. Ехо. Някой от вас чувате ли го? Значи въпросът е при мен, че се чува кофти. Въпросът е, че аз записвам и аз ако не го чувам добре, нещата стават зле. Значи не съм само аз. Сега се чуваш. Разкажи. Това е много груба скица на това, което се има предвид. Но да. Да. Нека всъщност да го генерализираме не за тази структура, да бъде с някакъв произволен универсум и интерпретация. Защото това е обща схема. Значи, допускаме, че в тази структура всеки синглетон е определим. Ако искаме да покажем, че множеството на автоморфизмите съдържа само един идентитета, то съответно взимаме произволен автоморфизъм. Той трябва да запазва тези едноелементни множества, да ги връща в себе си. Но какво излиза, че тъй като всеки синглетон е определим, то значи всеки обект се праща в себе си. Така, нещо друго да добавиш? Някакви въпроси? Или да пристъпим вече, като направим следващата задача за умножението, съответно, докъдето стигнем с нея. Ние всъщност с предната група направихме тези подточки, стигнахме до тук и до там май бяхме. Така че горе-долу ще гледаме и ние да стигнем до там. Добре, нека да видим. Предния път, какъв език беше? Беше с единствен предикатен символ, който беше триместен. И то го интерпретирахме като събиране. Сега нека да разчупим нещата и да вземем един функционален символ, който ще бъде на два аргумента. Тоест, на два аргумента е този функционален символ. И имаме формално равенство в този език. И интерпретираме тази звездичка да значи умножение. И сега
Питаме се, вече в тази структура вместо с събиране, с умножение да работим, кои синглетони, нали в този случай питаме синглетон, но определим ли е синглетон единица. Можем ли да определим множеството на всички числа, които нали, n делено на m е някое естествено число, т.е. дават остатък 0 при деление. Т.е. n се дели на m. Можем да определим това множество от числа. Можем да определим множеството от простите числа и оттам нататък да се попитаме за останалите синглетони, какво става с тях. Но просто първо да започнем. Нарочно винаги така ги правим. От по-лесните подточки към по-трудните. Като на контролно обаче може да се случи не винаги да е така наредбата на сложност на задачите, на подточките. И така. Добре, нека да видим. И нула някой може ли да измисли нещо, как да характеризира нулата в естествените числа, когато имаме умножение. Какво е специфично за нулата? Че всяко число умножено по 0 е равно 0. Точно така. И двамата сте прави. В 0 от хикс, един от начините, по които можем да го кажем е, че каквото е естествено число y да вземем, то като направим хикс по y. Сега тук нарочно го слагам инфиксен запис. По принцип би трябвало да пише следното нали, звездичка хикс y. Но ние не сме свикнали така да го записваме. След като е бинарен функционален символ на два аргумента, инфиксен запис. X, Y и вече използваме формалното равенство тук. Формално равно на Y. Казахме, че формалното равенство, ако го има езика, винаги се интерпретира като равенство на обектите в света. Между обектите в света. И винаги има една фиксирана интерпретация. Добре. Оправихме нулата, а единицата пък с какво е специфична? Всяко число умножено по едно е самото число. Окей. Това става. Един колега пише равно на хикс, не трябва ли да е... Да, трябва да е равно на хикс, благодаря. Всъщност аз тук написах друго. Тук описах единицата. Така, мерси. За единицата пък колежката каза, каквото е число да вземем, ако го умножим по y, ще получим y. Горе вместо... Като смених хикс с y, получих всъщност тази формула. Без да искам. Мерси. Добре. Значи вече знаем как да казваме синглетон 0 с синглетон единица. Можем ли сега да кажем кога едно число, естествено число, дели друго естествено число? Тоест кога n делено на m е естествено число. Някой? Вече ще бъде на два аргумента. N да дели M, хикс, Y. Нали идеята е, версия от тогава само тогава, когато хикс дели Y. Да. Аз
тук малко съм ги обърнала. Моля? Да, но говоря, ето тук малко съм ги обърнала тези. Тук дефиницията и тук това. Защото един вид питам кога m делен на n е естествено число тук. Ама както и да е. Когато съществува q, така че m по q е равно на n. Добре. Така че m по q е формално равно на n. Където m беше това y, а това беше x. Така ли е точно? Като ги разместя, мисля, че е малко наобратно. Така, защото какво искам? Y искам да бъде по-голямото, хикса да бъде по-малкото. Нали така? Искам n да дели m, значи да. X по q да бъде формално равно на y. Но спрямо дефиницията ти, която ето тук бяхме сложили, ето тук е точно така. Нали, m по q да бъде равно на n. Спрямо тази дефиниция тук е точно така. Аз просто тук ги разместих нещата. Да. Окей, страхотно. Вече като можем да казваме 0,1 и кога едно естествено дели и друго естествено, то как можем да кажем просто число? Нека да си помислим първо за дефиниция на просто число и примерно по ОП как бихме седнали да го изпрограмираме. Да проверим дали едно число е просто. Нека първо да се сетим за дефиниция на просто число. Трябва да се дели на себе си и на единицата само. Точно така. Съответно по ОП да, и трябва да изключим някои неща от тази дефиниция. И трябва да кажем, че не е единица. Защото единицата удовлетворява това да се дели на себе си на единицата. Така че нека като първа клауза да сложим не единица. И сега да опишем това, което колегата е написал в чата, че трябва да се дели на себе си и на единицата само. Което с формула ще стане последния начин. Нали, един от начините, по които може да стане. За всяко y, ако ако y дели хикс, то съответно или y е единица, или y съвпада с хикс. Това е един от начините, по които може да се каже. Казваме, че всяко нещо, което дели хикс, трябва да бъде или единица, или самото хикс. И сме казали, че на единица хикс. Друг начин? Продължение? Което примерно да не използваме единицата. Идеята е тази дефиниция да използваме, това е да не използваме единицата. Тук, в тази импликация. Тоест пак C prime хикс да бъде не f в едно от хикс. И обаче сега импликацията малко да я поизменим така, че да не използваме и от единица тук. Окей, да, добре. Нека въобще да не използваме единицата. Аз исках настъпки, но айде.
Да, едно просто число, като произведение на две числа, като се разбие, какво ще бъде в сила? Тоест, ето началото на формулата. За всяко хикс, за всяко z. Ако y по z е формално равно на хикс и те са прости, това е много добро предположение. Въпросът е, че не можем да пишем рекурсивни функции. Т.е. рекурсивни формули. Но да. И те ще са прости или единица? Да. И два ще са прости. Да. Ето, тогава ще е съставно хикс. То значи или y е формално равно на хикс, или z е формално равно на хикс. Тоест тук трябва ли да изключваме нещо? Как можем да изключим сега, без да казваме единица? Да изключим случая, когато е единица. И нулата също така. Тук чупи се, значи тук чупи се при x равно на 0, 1. Как да изключим 0 и 1, без да използваме вече дефинираните формули? Да кажем по друг начин, едновременно с една формула да определим множеството 0,1. В 0,1 как можем да го кажем? Хикс квадрат минус хикс да бъде равно на 0. Точно така. Тоест, хикс по хикс формално равно на хикс. Което отговаря на уравнението хикс по хикс минус 1 да бъде равно на 0. И това е сила тогава само тогава, когато хикс е равно на единица или на 0. Съответно, тук трябва да добавим една конюнкция и да кажем не е в сила в и 0,1 от хикс. И сме готови. Оттам нататък вече то свърши времето, но другия път ще продължим с това. Какво става с синглетон 2, синглетон 3, синглетон 4? Можем ли да ги определим? Или можем ли да определим всеки синглетон с формула? И ако не можем да ги определим, как да конструираме автоморфизъм, така ще да покажем неопределимост. И горе-долу, като направим това, вече ще започнем да решаваме по-така произволни задачи от минали години, от контролни някои неща, които са им направили впечатление. Вече ще сменяме универсиумите, няма да бъдат само числа. Примерно ще вземем множеството от всички думи върху някоя азбука. Или пък разни геометрии, точки прави да бъдат. Всякакви неща. Общо взето, когато се сетите
Да, главно задачи от контролни ще ги подбираме, така че всъщност и вие можете да правите предложения, кои задачи да решаваме. Всеки път и вие можете да правите предложения. Така че разгледайте ги, аз съм ви пуснала в PCloud, там в една папка задачи от минали години, ще намерите почти всички, които са давани до сега. Има един по-голям PDF, в който наистина има много. Така че разглеждайте ги, пробвайте се, ако не разбирате нещо, ако имате проблеми, казвате, коментираме, дали в час, дали съответно по Facebook нещо такова се свържем. Разбирате идеята. Идеята е да се упражняваме и да се подобряваме, да надграждаме. Така. Тоест, първият ред казва, че умножението на 2 дава просто, когато са пред... Чакай само секунда. Да. 6. А кои задачи, които са в курса в Moodle? Аз не знам някой да е качвал задачи в курса в Moodle. Поне за сега. Аз има други задачи, които просто ми бях пуснал в един Cloud. Има PDF файлове. Не знам някой какво е пуснал, аз съм си пуснал в PCloud или към моя PCloud, където съм ги събрала. И то най-вероятно повечето реферират към там. Така че разгледайте ги. Виж, най-вероятно те са подмножество на това, което е в PCloud.